вземете живота си в свои ръце. Предполагам, голяма част от вас сега са ученици, студенти или пък ще преминават от едната форма на обучение към другата. Но искам да ви попитам, до кога ще продължавате да си губите времето и да отлагате? До кога ще продължавате да посещавате клубове и да оставяте една немалка сума пари там? Напълно разбирам, че за някои от вас това е начин на разпускане, което е супер, но поне се опитайте да снижите посещенията на клубове до веднъж месечно примерно. А какъв е смисъла сега да прахосвате свободното си време и после да съжалявате? На много от вас, които тази или следващата година им предстои да постъпят в университет, ще го направят само защото го чувстват като по-безопасен и по-малко рискован вариант. Но тук искам да стане ясно, че не говоря за тези от вас, които искат да се специализират в дадена професия, като доктори, адвокати, лекари или архитекти. Но за тези от вас, които са избрали този път, можем само да ви пожелаем успехи и да ви аплодираме, защото без вашата помощ ще да цари един голям хаос. Но за останалите от вас, както при училището, ще се чувствате подсигурени и ще си мислите, че правите нещо смислено, докато не минат 3, 4, 5 години и не си кажете защо не започнах да преследвам мечтите си по-рано. В този момент обаче, тези, които са започнали да действат, когато вие сте се забавлявали, ще бъдат светлинни години пред вас. Те ще бъдат хората, на които вие се дразните и завиждате. Ще си мислите, че всичко при тях е било дадено на готово или постигнато с късмет. Но истината е, че те просто са започнали да действат, когато вие подсъзнателно още не сте били готови. Затова имам един апел към вас. Спрете да си губите скъпоценното време с неща, които носят удовлетворение сега, а в бъдещ план нямат и капка стойност. И започнете да действате без да ви пука за мнението на околните върху нещата, които наистина искате да постигнете. Като за финал искам да вметна, че този клип се отнася за тези от вас, които усещат, че са способни на повече от това, което показват. За всички вас, които вътрешно горите за финансова независимост и свобода. И за тези от вас, които искат да оставят някаква следа. Не спирайте да мечтаете и да си преследвате целите и мечтите. Благодаря много за вниманието, ще съм ви също толкова благодарен, ако се абонирате за канала ми, тъй като така ми показвате, че видеята са ви интересни и полезни. А линк за другите ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. Всичко добро ви желая и до нови срещи!